Български рози, чудни цветя, откъде ли са се появили? Вятър ли ги донесе или хората? От 17 век тук са раснали, в полите да магазините, розова долина, когато цъфтят, пролетта идва. Това са само няколко куплета от многобройните стихове за романтичната красота на розата и България, която е известна в света като страната на розите. Розовата долина в Казанлък, България е много известна туристическа дестинация, като на около 2000 квадратни километра площ, 20 селища се отглеждат рози. Ако не сте видели с очите си, няма да повярвате, че на света съществува такова приказно място. Фестивалът на розата в Казанлък се провежда през месец юни, когато цъфти нежната маслодайна роза и насища въздуха със своя аромат. На фестивала моми и момци, облечени в народни носии, посрещат гости, вършват им венец от рози и ги подканват да вкусят розово сладко, гюловица и ликьор от рози. И както всеки празник, и този фестивал не може да мине без хоро и други интересни културни мероприятия. Личността, която събира по-голяма участници в фестивала, е новоизбраната кралица на розите, мечта на всяка казанлъшка девойка. Културната привлекателност и красота на българската роза бе показана на жителите на град Ханой на организирания за първи път във Виетнам фестивал на българската роза и приятели. Това е важно културно и дипломатическо събитие за отбелязване на националния празник на Република България 3 март и Международния ден на жената 8 март. Фестивалът е организиран от Българското посолство и Дружество за приятелство Виетнам-България в началото на месец март 2017 година на остров Тхонг Нят, парк Тхонг Нят, град Ханой. Поради своето важно значение фестивалът бе почетен от високи правителствени гости на Виетнам. Включително партийния секретар на Ханойския партиен комитет Уан Чун Хай. След отбелязването на празника, българският посланик връча на представителя на градския съвет корени на скъпоценни български сортове рози като символ на приятелство на двата народа, с пожелание за бъдещо сътрудничество в отглеждането и производство на продукти от розово масло. Редом с основното съдържание на фестивала на българската роза и приятели, представяне на традиционната българска култура и показване на прелестта на стотици сортове рози, бяха представени и други културни активности, вдъхновени от любовта към розата, като изложение на над 300 различни сорта рози от цял свят и десетки сортове рози от Виетнам. Направено от стотици рози във форма на сърце, замък, люлки, лодки, арки от рози, особено люлка, направена от две сърца и фигура на най-стария мост Лонг Биен, Ханой. В музикалната програма български артисти, облечени в национални носии, изпълниха традиционно хоро, привлякоха вниманието на присъстващите на фестивала. От виетнамска страна песни изпълниха завършили в България заслужилите артисти Кланг Фак, Зян Хой и други. Особено важно бе участието на хиляди виетнамски граждани, които са учили, работили и пребивавали в България. Това са усмивки, сълзи, деня на срещата, в които те са срещали стари приятели, които са се спомнили за прекарана в България в младост.
фестивала са включени свързани с историята, културата и привлекателността на розата, ток-шоу с известни оратори като професор, народен учител Гуен Лан Зунг, доктор Чин Ханг и писателката Гао. Щандове, представляващи продукти, произведени от известното българско розово масло. Други специални културни мероприятия, като най-интересното е конкурс за избиране на кралица на розата, което организаторите желаят да пресъздадат с прекрасната традиция на фестивала на розата в България. Кандидатките за званието, освен прелестта на привлекателната роза, трябва да преминат през своите 3 изпълнени, облечени като в традиционни български носии, в виетнамски женски рокли, в бални рокли по свой избор. Освен изпълненията, кандидатките трябва да покажат своите умения и сръчности. Конкурсът завършва с връчване на 5 втори награди, 2 награди за подгласнички и, разбира се, титлата Кралица на розата, бе спечелена от госпожа Ви Ханг Лонг. Българският посланик във Виетнам връчи възпоменателен знак на основните спонсори. Организираният за първи път във Виетнам фестивал на българската роза и приятели бележи нов етап за развитието на приятелските отношения и сътрудничество между двете страни и двата народа, като дава възможност на виетнамските граждани, които са учили, работили и живели в България, заедно се припомнят спомени от своята младост, прекарана там. Фестивалът събуди интереса и получи горещата подкрепа от млади приятели и хора, от тези, които обичат розите и им подари хубави мигове на докосване до културата на друг народ. Фестивалът успя да покаже красотата, прелестта на розата, царица на цветята и спомогна за сближаване в още по-голяма степен на традиционно близкото приятелство между Виетнам и България. Спомените от младостта, която граждани на Виетнам са имали възможност да учат и работят в красивата и гостоприемна България, насълзиха очите на фестивала при среща с старите си приятели. По време на фестивала участие взеха много местни музикални състави. Фестивалът на българската роза и приятели завърши с концерт на незабравими песни и мелодии, като благодарност към всички лица и организации, които допринесоха за успеха на фестивала, и като благопожелание към всички жени по случай Международния ден на жената 8 март. Концертът бе организиран в романтична атмосфера в компанията на запалени свещи, плаващи в езерото и чаша ароматно вино, съчетани с уханието на розите, които ни карат да мислим, че това е прекрасен сън, от който не ни се иска да се събудим. Нека да сме заедно, ръце за ръце, да тропнем едно българско хоро покрай излъчващите аромат рози. Довиждане и до нови срещи!